Здравейте, банда! Детройт Про 2026 година вече е в архивите. Буквално преди няколко часа на класици Уесли Висър спечели първото място и това му беше де-факто втората победа за пролетния сезон. Класира се за Мистер Олимпия. Той всъщност се класира още от миналата седмица, като спечели Арнолд Класик, но тази седмица ми направи впечатление, че формата му беше още по-добра, още по-добре зареден и сега като отиде на Арнолд UK, мисля, че няма кой да го бие. Това са и сериозни пари от наградните фондове. Момчето напредва много сериозно. 1 милион фолуърси на Инстаграм. Да е жив и здрав. Жесток. На Open Bodybuilding миналата седмица след Арнолд коментирах някои неща. Искам да ме чуете пак. На първо място спечели Мохамед Фода. Това момче беше извън шестицата на Арнолд Класик. И ако си спомняте, много добре ви казах, че му трябва още седмица-две да излезе в топ форма. Ето седмица по-късно момчето излезе в уникална кондиция. Долната част на корема прибран и спечели Детройт Про днес. На второ място Блесинг Абудиво, знаете го, имаше сериозни проблеми с едното коляно, дисбаланс, горна-долна част, краката му не бяха известно време в строя, сега е успял да ги подобри. Аз още в Колумбус го видях миналата седмица, в залата тренираше. Много добре, огромна мускулна маса, сериозна кондиция и мисля, че заслужено второ място. На трето място ново момче, Айлис Макол. Не съм го виждал до сега, честно казано, не блести с някаква кой каква структура, но като кондиция и като мускулна маса мисля, че доста добре. Наподобяваме малко на Джордан Хътчинсън, как излезе миналата година и спечели 2 турнира. Нещо такова като Dark Horse един вид. Излиза тая година. Сега трето място, предполагам, че ще направи още няколко състезания и ще се опита да се класира за Олимпия. Четвърто място Патрик Мур. И той имаше проблеми с краката. Успява да ги подобри, да качи мускулна маса, но още му трябва твърдост в краката, така че също го очаквам да се появи в някои от следващите турнири. Това е за сега от мен. Чао, банда, приятен уикенд!